Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн и започваме с една плейлиста Mario Kart Land Race. Виждате 5 състезания съм, не знам колко ще се получа за днес, но това няма значение. Също така искам да ви напомня, че тази вечер от 19.00 започваме с петъчният лайвстрим, който ще бъде на GTA, но може би ще има и изненада. Изненадата не е свързана с това, което ще ви кажа в момента. Значи искам също да ви кажа, че ще направя и раздаване, понеже знаете, че си направих бота така, че вече да бъде с точки, и този човек, който е гледал най-много моите стримове, естествено той ще има по-голям шанс да спечели. Да ви обясня как по-точно става това. За един час получавате по една точка и плюс, че ако коментирате и разни глупости правите и стрима, просто не гледате, нали? Например, пишете в чата от време на време и гледате, получавате бонус точки, по този начин шансът ви за спечелване се увеличава, така че всеки, който иска, може да дойде. А сега... Фак. Добре, де защо да фак няма никой зад мен, аз чак се очудвам. Това дали няма да бъде easy win? А защо минах отгоре, ако не е тайна? Уф, все пак. Да ги стрелям. Леле. Мама мия. Мама мия, не! Йоло, опа! Fuck my life, това трябва да се кача догоре. Ох, проблема е, че нищо не виждам. Леле. Вау! Това без буст е impossible. Не! Don't kill me! Леле, имам ли... Пък си ми ти майн, супер. Фак. Някой как ще го гръмна здравата? Как ще го гръмна... Много здраво. А така. Трябва да купи още от тези. Те са готинки. Не направихме ли вече една обиколка? Май да. Все още никой не минал през мините ми. А, ето че най-накрая някой мина. Rest in peace, my friend, съжалявам. Трябваше да бъда лош. Какво да се прави? Ау, това беше тъпо. Леле, със среден пръст няма да направя нищо. О, фак, о, фак, о, фак! Аллах Акбар! Ох, кой... Защо по-скоро... Пич, пази се. Искам... Фак да го направя. Бързо! Бързо буст! Защо няма буста? Да. Супер! Уоу! Първо място за сега. Не, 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 не! Не бе! Фак! Защо има толкова гадни хора, не мога да разбера. Не, че аз... Не съм гаден, но... Пич. Съжалявам, но... Съжалявам, но аз съм малко нагъл. О, фак. Не малко, а доста нагъл. Много се извинявам, но... БГ Монстър обича да ме бие и затова трябва да си отмъстиме. Добре, започваме втора обиколка. Леле! О, фак. Това къде го хвърлих? Защо ги мятам толкова? What? Даже не успя да щупа и стълба. Интересна работа. Щупих го, но някакво много дебилно. Аба, аз съм имал ракета в себе си. What?
Аз дори не знаех. И сега ще я използваме. За следващото състезание със сигурност ще трябва да закупи обаче Sticky Bombs. Така. Време е да изчистиме. Оле, оле. Бързо, бързо, бързо да действам. Така. Иначе не виждам аз друг начин да го минеме. Те просто не ни дават никакъв шанс да минем оттам. Поне ще знам, че съм с най-много килове. Мале, помислих си, че съм на второ място, само гледам обиколката втора, обаче не гледам, че позишън е малко по-надолу и... Ооо, направо изтръпнах. Дълго, но готино. А ако успя да го настигна, как ще го бомбандирам само? Защо? Никой... Оле! То спич ме мрази. Но ми чудно, защо никой не се сети до сега да слезе? Мисля, че аз съм първият. До сега никой не го е правил, но не мога да бъда сигурен, не съм видял. And what? Оу, фак. Ей, тука сега си бра лайката. Тука стара много, много лошо. Just take a grenade! Може би две? Бау! Не, какво? Алах Акбар? Алах Еклибар? Леле! Тука направо много здраво го загазихме. Аз имам една идея. А, имам среден пръст за тебе, мен съжалявам. Друго не ми остана явно. Сериозно не ми останало Sticky Bombs. Така. Понеже, може би скоро няма да завършиме. Трябва да го направя по малко по-мазен начин. Аз имам ли? Не, нямам друго. Еми акато, ака. Леле, ако ме сгази само. А, мерси. Не, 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 не. А пич, какво направи? Леле, не, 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 не. Just wait, just wait. Чете, надо ли какво? Аз съм много мазен. Position 2! Не! Аз съм много тъп! Как? Не знаех, че... О, мага! Не знаех, че това е той. Все тая втора позиция, Алах Акбар. И така започваме с второто състезание. Дайте да смениме само това. Continue. What? Стой. Охо, няма да дам толкова пари. Просто забрави. Всъщност, ще дам. Нека им от всичко по-малко. Така, време е да разпиваме. Какво ще кажете? Вече му всичко, мили мои. Сега хора, ще ги направим на кайма. Тайму! Защо не мога да го използвам? О, фак, чак сега се... Не, не, не. Леле, почва се, леле, почва се, леле, почва се. Умри и ти! Фо, не умря. Фак. Защо? Не. А, пичове, ще играем или ще си правим дедмач? Айде, моля ви се. Сега, че е такова състезанието, не значи, че трябва... Да правиме само това. Плиз. О, фак, то пък надолу било бе. Леле, тука си бра лайката наистина. Това ще бъде последно място. Пак си ми ти май. Фак. Аз защо имам само една бе, нали купих от всичко.
What? Е, това е лъжа. Надявам се да се върнем на тука, че... Само ще съм си похарчил. Вземи това, мен. Дай му! Така. Да вземе една безплатна ракета. Че да не си дам от моите. Rest in peace, мен. Oh fuck, oh fuck. Дори да не съм на първо място, поне знам, че сигурно съм ги бомбандирал най-много. А, what? Как не успях да взема това, бе? Леле. Леле! Ревенч! Това беше много мазен ревенч. Дай, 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 дай. Точно там! Съжалявам. Четвърто място, ето ги тези. Трето. Фак. Леле. А ти пък си с такова. Пич. Я не ми се при тука. Давай ми втората позиция веднага. Ах, колко съм мазен. О, боже. Дай му. Ох, тука нещо гръмна. Ранкъпнах даже. Първата позиция си я искам аз. Тра-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. О, беги монстър е, защо си толкова мазен? Аз среден пръст за тебе! Какво? О, боже. Последна позиция. Не, втор съм все още. Не. Добре, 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 добре. А така, пропускай, пропускай, пропускай. Втората позиция е добра. Леле, някой там ще го отнесе ли? Не. Да. Бай, бай. Ааа, мале, пропусах ли те? Край, втора позиция. Не. Защо? Защо не мога да... Защо няма сила да ги хвърли тъпия герой? О, фак. Това е някакво много пребано. Аз ще ги изчупа иначе. Леле, как ще ги изпусна за войчето? Да, беги монстъра, първа позиция. Обаче аз съм... Него точно и сега е време и ние да завършиме, фак. Така. Някой ще го прецакаме тука. Найс! И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Ако така харесал, оставете ви коментар и се борите за моят канал. Замислите всеки ден. Бори Джаксмен, ще си имам следващия клип. Чао!